Продължаваме с клипа, понеже телефона звънна, затова го прекъснахме. Това са разсади авокадо, които ще бъдат присъдени. Тук виждате едни калистимон цитринус. До тях има калистимон харкнес. Те не са много студоустойчиви. Тук виждаме олеандри, виждаме също стрелици, виждаме на заден плат банани, виждаме тук Феникс канариенсис, виждаме една разкошна криптомерия. Ето една страхотна криптомерия. Виждаме един уникален сабал палмето. До него има араукария ангустифолия. Това е сабал палмето. За какво става дума? За да се види по-добре. Кутия цигари до стъблото. Страхотни растения. Оранжерията е висока точно 4 метра. 4 метра и мисля, че беше 30, 4,30 нещо такова. Виждате един разкошен сиагрос. Отрязали сме листата. Така, продължаваме. Тук имаме полигала мертифолия. Тук имаме тави за разсади, с които работим. Тук имаме метросидерус, страхотни растения. Това са присъдени сортови авокадо, бейкън, етингер, хас и така нататък. Локоатите, нашите локоати, ето ги. Се знаят като размери. Това са нашите маслини, това са нашите мандарини, хиос, кумкоати. Това са цитруси, това не е работното место, където работим. Почвата, която ползваме за нашите растения на щендер. Са бугенвилей, стрелица реджина, маслина галацаники, формиуми, робелините на заден план. Калистимоните, виждате, са някъде около 3 метра. И това отива около 3,50. И сега ще излезем навън, за да разгледаме какво има отвън. Така. Какво има отвън? Имаме малки трахикарпуси. Също много добри растения. Тук има Илекс нелистиванс. Тук има лигуструм аурея, вечно зелен лигуструм. Тук има проностоментоси, това са вистерии. Това са бутия капитата. Това са кивитата ни, Хелард и Томори. Това е Пинус халипенсис. На заден план виждате Пинус пиния. Тук виждате мирта. Тук виждате Дафноцерасус или тъй наречената лавровишна. Така, тръгваме насам. Тук малко сме пак работна площадка. Това са лавандули. Това са фейхуи. Това е фейхуа. Трахилоспермум. Азиатикум. Ето го. Осидум. Това са нашите футини, прекрасни растения. Ето ги. Това са нашите футини. Това са нашите облепихи. И можем да отидем вече към по-големите растения. Тук има един трахикарпус, който сме го приготвили за изпращане на клиент. И ще започнем да вървим отзад напред. Това ни е базата, където подготвяме маточника. Имаме засадени
Вътре вече майчини растения от сортовете донатс. Няколко сорта донатс, те са дясно покрай оградата. Там имаме нарове, райски ябълки, райски ябълки и дрянове. Имаме, това ни е базата. Това са Pink Lady ябълки. Там в дъното виждате останали малко череши от сорта скена на подложка Гизела 6. Това са боклуци, които изчистихме. Така. Продължаваме. Това са нашите палми. Ето ги. Прекрасни растения. Ще карам по-набързо, за да може да стигне времето. Това са трахикарпуси. Трахикарпус форчуней. Виждате какви разкошни дебели стъбла. Ето е моята ръка. Виждате за какво говорим. Така. Стигаме до магнолиите. Разкошни растения. Имаме пирамидали. Пирамидалис. Оформена корона. Отново пирамидалис. Това са кипариси. 7 метрови. Това пак са магнолии. Можете да видите дебелината на стъблата. Ето ми ръката. Виждате за какви стъбла става дума. Виждате за какви корони говорим. Растенията са около 7 метра. Това са много интересни. Кедрус, Деодара пендула. Растенията са около 5 метра и половина, 6. Отзад пак имаме такива кедри. Отпред. Това са канзан, формус канзан, японска вишна. Това са лагерстреми, вишни, червенолистни, фейхуи. Това е фейхуа. Това са кестини, диви кестини. Продължаваме насам. Тук имаме лиродендрони, ликуидамбар. Всички растения са около 4-5 метра. С добре оформени, както виждате, перфектни корони. Ликуидамбар тулипифера. Това са нашите магноли. Магнола слънжана рубла. На цена само 35 лева. Извинявам се, 75 лева. Растенията са над 3 метра. С страшно много, както виждате, цветни, оформени цветни пупки. Това са нашите пендули. По-малък размер. Имаме Кедрус Атлантика пендула. Имаме Деодари. Тук имаме пак Атлантика. Около 3 метрови. На цени около 60 лева. Това са нашите пицеи, които са разкошни. Виждате ги. С контейнера са около 1,80 м. А цената им е само 95 и 119 лева с ДДС. Богати. Страхотни дървета. Това е Кедрус аурея. Жълто-зелени кедри. Това е пицея пендула. Ето пицея пендула. Имаме страхотни екземпляри. А растенията са ни около 3 метра и половина чиста височина. Виждате ги. Цените варират около 149 лева. Стигаме до едно атрактивно растение, което много бързо се продаде. Всички бройки, това е либокедруса. Ето го. Около, нашите растения са около 2,50. Тук е обикновения кипарис.
Sempre Venus. Това е обикновен колорадски смърч. Главка. Също много добри растения. 25 литрови контейнери. И идваме насам. Лейланди. Грин формата. Растенията са с контейнерите над 4 метра. 4,430, 4,20, 4,40, там някъде. Ето ги. Стигаме до едно интересно растение Аризоника ауреа. С уникални размери на територията на България. Това са около 2,53 метрови растения, чиста величина и цената им е само 100 лева. В момента си на промоция и правим 20% отстъпка, така че за 80 лева може да се здобиете с такова прекрасно растение. Тук идваме вече на Купресус лейландии, които са